повод на нашата среща е подписването на споразумение с министъра на образованието и науката, господин Красимир Вълчев, който е продължение на договора, който сключихме за национална научна програма «Интелигентно животновътство». Финансовия ресурс е осигурен. Той е в размер на 4 милиона и половина лева и Тракийския университет е водещ в тази програма. Това не е случайно. Вие може би докато сте чакали, сте видяли, че вече има две табели до кабинета на ректора за първи места на Тракийския университет в две професионални направления. Това е професионално направление ветеринарна медицина и професионално направление животновътство, където ние сме водещи и сме номер едно в България. И трябва да ви кажа, че не всички ректори получиха такива признания. Аз бях един от малкото щастливци, които получи приза за две първи места. И с нашето високо ниво така на експертиза, ние ще работиме в научно-развойната дейност, която предстои да стане в Минималица Исток, в едно ново направление, агроенергетика, и сме заложили нова специалност, която е включена не само в националната програма «Интелигентно животновътство», но и в нашия проект за модернизация на висшето образование – агротроника. Тази национална научна програма е знакова и тя цели създаване на модели, бизнес модели, изцяло дигитализирани за управление на животновъдните ферми. България е изостарала доста в тая посока и сега трябва много бързо да адаптираме това, което е като постижение в други държави, включително в Европейския съюз и извън него, и по най-бързия начин да адаптираме тия дигитални системи към нашите условия. И тази научна програма е наистина една невероятна възможност това да се случи, и то под ръководството на професионалистите от Тракийския университет. Но искам да знаете, че това не е само един иновативен, не е само един креативен модел за съвременно, интелигентно развитие на животновътството, а това представлява един концептуален модел за цялостна работа и приоритетен модел за цяла България. Даже нещо повече, по време на изказването се дават и оценки, че това е модел за цяла Югоизточна Европа. Аз се радвам, че именно Тракийския университет, искам това правилно да го разберете, като мое отношение, и не само мое отношение, че Тракийския университет стои в основата на този проект. Това е един проект, който не е свързан само с включването на съвременните технологии, съвременните модели за устойчиво развитие на животновътството. Това е един модел, който по своя социален характер, социален обхват, е модел на бъдещето, би казал. И това не са силни думи. И именно на Стара Загора, на Тракийския университет, му прилага точно той да бъде водещ в разработването на тези приоритетни идеи. Другото, което е, че аз се радвам, че във времето Тракийския университет, не го прави от куртуазия, се утвърди като водещ университет в България. Даже говорихме по пътя. Тук има повече направления, отколкото Софийския университет. Не знам дали знаете това. Научни направления. И продължава да се развива тази посока.